Здравейте, аз съм Иван Течев от Астрafol и в днешното видео ще ви покажем един много мой любим автомобил, а именно Nissan GT-R, който е в момента оранжев гланц и ще направим пълна трансформация на автомобила в син гланц, низмо цвят, вие ще видите, но тук предизвикателството е огромно, имаме да сваляме врати, да разобрудваме всичко, защото няма да го лепим само външно, ще поставим фолио и вътре по вратите и фалцовете. И общо взето чакаме много работа, така че гледайте. Най-накрая сме готови с GT-R. Резултата се надявам да ви хареса и може да го видите сега.